Диди, хайде да си ходим. Не можем. Защо? Нали чакаме Годо? Вярно. Ти сигурен си, че е тук? Кое? Че тук трябва да чакаме. Каза при дървото. Ти виждаш ли други дървета? Какво е? Прилича на върба. Къде са му листата? Трябва да е изсъхнала. Няма да плаче повече. Освен ако още не е дошъл сезонът. Не ти ли прилича повече на храст? Не, дърво е. Храст. Дърво. Ти какво намекваш? Че сме сгрешили мястото ли? Ми трябваше вече да дойде. Не каза, че непременно ще дойде. Ако не дойде... Ще дойдем утре. И така, и после в други ден. Що не? И така, нататък. Ако трябва. Докато най-после дойде. Нямаш милост. Според мен вчера вече бяхме тук. Не, този път бъркаш. А къде бяхме вчера? Къде бяхме вчера ли? Да. Бивате да разколебаеш човека, радвай се. Според мен и вчера вече бяхме тук. Познато ли ти е мястото? Не съм казал такова. Виждаш ли? Това не е същото. И все пак, това дърво, този камък, това блато. Диди, ти сигурен ли си, че е тази вечер? Кое? Че тази вечер трябва да дойде. Каза в събота. Струва ми се. Ама след работа. Трябва да съм записал. Диди, коя събота? Диди, днеска събота ли? Кой ден сме днеска, бе, Диди? Днеска е петък! Не е възможно. Или понеделник? Какво ще правим? Ако напразно и до нощи, трябва да си сигурен, че днеска изобщо няма да дойде. Но нали ти каза, че сме идвали тук с нощи? Може съм се объркал, Диди! Добре.